Някакви последни думи да кажеш за майка ти. Кажи нещо за родителите. Ще се прибира след 20 минути. Няма на техника на майка му кажеш. На майка му на техника му, бе! А ние къде сме заседнали, ме интересува? Филма наречен заседнали в асансьора. Ще камерата горе снима. Чакай, затвори се. Докторе, Помахай на мама, на тати за последно. Ако гледате този запис, значи съм умрял. И ти go home! И ти go home! филма е заседнали в асансьора. Дай, Не, чай малко, чай. След малко да не стане порно. Ако гледате този запис и мен ма няма, значи са ма изяли. хлебарките. Не са ма ебали, изяли са ма. И ко направи мама и да еба? Изяли мама и да еба. Нали знаеш от този? Ще играе банец. Бах, мамата. Айде бе, спри да се затваряш, ще еба вратата. Дълбока. Да дойде техника, ще му кажа, татю каза доволен, ще останеш. Та тук. Чай фърлям цигарите тук. В шахтата, бе. Шахта запалим, ще тук фърлям. После Да запалиш долу, да се ебе майката. ще дижем при сламки тук. И едната лампа е изгоряла, да знае техника да я сме. Аз съм моята дясна. Защото много не може да се въртим. Аз така снимай вратата. Това е асансьора. Help! Help! Искам при мама! Издевателство ли правиш на мен? Чакай да отворя. Бах ти с ръка се отваря тази врата, представяш си? Деве, дай тук. Тук затвори пепелника. Ай, отваряй се. Бах ти. Виж колко е само цепката, представи си. Добре бе, как? Може да иска да тръгне, бе, остави. Да, айде, тръгвай, айде. Тръгвай, то се отвори. Снимай се в огледалото. Ма, така го дръж, защото после като се гледа да може да се вижда правилно на екрана. Ай, кажи сега нещо, какво става? Хубаво, че никой от нас не страда от клаустрофобия, че си има майка. Страдаме от пот. От пут направо. Според... Майката някой да се изгаваря. Според мен, Чакаш да се изгавари. Не му е сансера, разбираш. според мен Фет страда от пардофобия. В момента. Пардофилия е той. Пардон. Защото е любов към праднята пардофилия. Бах ти изнервям с тази врата. Пусни да се затворим. Айде, тя се отваря. Не! А, добре, не. Паднем, бе. Ще обичаш сансьора. Ми скарахме се и ще се затворим. Ето, натиснах на първия етаж, ето. Ма сега не ще я се задържа. Ето, виж. Ще се задържа. Да, Майка ти откачена да еба. да пробваме с 5. Ето с пет. Да, може да да тръгне. тръгне. Мога да тръгне нагоре. Ще тръгне на майка си в путката. О! Свет на копчето! Тон-тон! Следващата спирка. Между втория и третия етаж. Следващата спирка автогарата. Втогарата автобуса харефти, ба? Извинявайте, автобуса, автогарата Нил, къде в тия? Не мъв чува. И в този стоя в антифриз. Отворете вратата и за малко. Тук е такава фотоклетка. Да, фотос. Отвори вентилатора. Ще бе. Ето го. Поне има такъв паник бутон има тук. Възмущава съм. Сега ще затворя отгоре. То няма, то спира веднага.